Нали така той... Така? Вие занимавате на проекти, така ли? Да. Инженер ли? Да. Архитектура, такива неща? Архитектура не. Обаче правиме така на готова сграда. Правиме проект и смятаме. Какъв проект? Енергийната ефективност смята колко енергия харчи сградата. И даваме предписание, пишеме какво трябва да се поправи на сградата, за да харчи по-малко и да иде по-голем клас на енергийна ефективност. Работи с Людмила в София и сега във Враца вие работите, така ли? Сега вече не работя с Людмила. На времето съм работил с Людмила. И сега във Враца какво работите? Сега във Враца нищо.